Завърших с подготвителната седмица преди старта на Силата декодирана, 3-месечната програма за подобряване на максималните ви възможности. Тук може да видите как направих един максимален опит с 150 кг. И след това тестирах и рамената преса. Там постижението ми за едно повторение беше 70 кг. Предишната тренировка видях нивото на тягата ми, както и на лежанката. В понеделник, 15 януари, стартираме 3-месечното предизвикателство, така че не губи много време, може да се запишеш все още на 50% намалена цена. Запиши се на нашия сайт.